Това е купчина стои тук от седмица, две, три, не знам. Канала пълен с разстоя от седмица, две, три, не знам. Това е запушен силно от години. Това е. Ще мине ли метър без по-сериозна разстоя улица Бдин, центъра на Варна. Кандидат за европей с козата на културата. Да, просто не е завядане. Някой му иска мисли, че нарочно е сценирана. Тя е обилна, се присъщаща мърсотия, за да се развалим празника. Идеята не е да се развалим празника. Днес е 31 декември 12 година. Идеята е не само да си пожелаем, но да направим нещо. Въпроса с почистването на този хубав град. Някога е известен с чистотата и красотата си. Сега е известен с високите си такси за смет. Така наречените такси битови отпадъци. Дано 2013 да бъде здрава, мирна, щастлива и чиста. Репортажите за кошетата за боклуците зад Варненския окръжен съд секаха поради една сравнително проста причина. Приложи се политиката, няма кошче, няма проблем. Ето е градинката на среща. Тук имаше кошче за боклук по тази алея. Няма. Мисля, че има, кошчета няма. Ленчи. Идея за Борова гора. Ето тук имаше кошче за боклук. Едно, две, треби. Няма. Единственото кошче от инвестициите, ремонтите, последващите инвестиции и някъде това, понеже са забрали да го вземат. То е изкъртено, просто е подпряно този храст. И разбира се, все пак има кой да слага боклук в него, няма кой да го изважда. Тук имаше кошче за боклук. Няма. Откровено да ви кажа, може и да е по-чисто, тъй както няма кошчета. Тук имаше, даже бяха дуплирани по едно време. Сега няма. Има следи от някаква кола, газва в тревата. Ето едно кошче тук останало. Не може да бъде.
Трябва да е от старата генерация, защото, както виждате, ето му го дъното. Кой ще направи сметка каква е сумата по такса смет, най-вече за държане чистотата на обществени места. И къде отиват? Странна конфигурация, но това е истината. Подпряна е с камък от някой сапат. Това тук какво е? Просто да духат на тротуара. Никъде други да ги сложим. Защо ли имат капаци? Да няма намерите една кофа или контейнер с затворен капак. Да не е честита новата 13-та година и най-вече да е чиста срещу справедлива цена, разбира се.